Добър вечер, уважаеми зрители. Слабо понижение на максималните температури и валежи през почивните дни на повече места в неделя. Преди това и утре ще бъде предимно слънчево в много райони, както обикновено около водните басейни, в низините, котловините с сутрешни мъгли. Минималните температури в Източна България и по Черноморието около 3-4 градуса, в останалата част от страната между минус 3 и плюс 2. Максималните за пореден ден в много голям интервал до 19 градуса, в София 12, на морския бряг, където повече слънчеви часове ще има през втората половина на деня, от 12 до 14 градуса. Пореден ден не само с гъсти мъгли, но и с температурни инверсии. Максималните температури в Пампорово и Боровец 14-15 градуса, по най-високите върхове плюс 7, плюс 8 градуса. Слънчево, сумерен и силен югозападен вятър. Пренос на по-топъл въздух от югозапад не само у нас, в по-голямата част от Европа, където температурите също са по-високи от обичайните за средата на декември. Дъжд и не съвсем типичните за сезона гръмотевици на Апенините ще вали и в Северна Европа, проливни валежи и утре на Пиренеите. У нас увеличението на облачността, което ще започне в края на утрешния ден в Западна България, ще продължи и в четвъртък, а в петък на отделни места в западните райони е възможно и слабо да превали. През почивните дни в събота все още главно в западната половина, а в неделя много места в страната, като границата между дъжд и сняг ще бъде на надморска височина около 500 метра. Максималните температури с тенденция към понижение, което ще продължи и през следващата седмица, но ако погледнем картата с по-дългосрочните прогнози, по-съществено застудяване и условия за снеговалежи ни очакват едва в края на декември. Това е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!